Хай! Вчера се прибрах от морето много късно и направо заспах, въпреки че исках веднага да махна тези, като се прибера. С тях съм от около седмица и преди около 3 дена, примерно, се пробвах да ги измия с шампуан, обаче знаете, че няма как да стане. И трябва да ги разплета хубаво вече, за да мога... Искам да ги изтръгна. Сега като се гледам, много ще ми липсват. Тези бяха толкова иконик. Просто ще ми липсва да имам дълга коса и да мога да правя това постоянно. Нищо. Сега това, което се чудя, е да пробвам да ги разплета или направо където видя моя коса да режа. Ще пробвам да разплета една, ако става много бавно, ще ги режа. Ще ми окапат ръчичките, ако трябва да го направя това 20 пъти. Така че е много вероятно накрая да почна да ги режа. Добре, вече стигнахме до моята коса, почти я разплетохме. Мога ли да я Добре. Има тук едно малко ластиче, което... Не знам колко голяма част от моята коса отрязах току-що. Това е моята коса! Какво направих? Продължавам да си махам от моята коса. Хора, нещо си срязах косата. Леле, погледнете колко голяма част от моята коса е това. Добре, както виждате, ето така се получава моята коса отдолу. Ако искате да ме видите с афро, може да останете до края. Аз вече започвам да ги режа, защото нямам нерви да разплитам 5 години. Ей така от тука. Така, добре, сега няма да режа това ластиче отгоре, защото миналия път си срязах половината кичур заедно с него. Просто ще се опитам да го... Добре, това стана в пъти по-бързо и доста по-клин, така че ще продължа да ги режа. Добре, някъде на половината сме оставани още не много. Господа, представям ви финалния резултат. Махнах всяка плитка, всяко едно ластиче и мога да си почеша скалпа, което ако искате ще направим ето така. Ето това е поражението, всичката коса, ето беше в моята. Добре, отивам да я измия. Байст.